Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Ви! Вие сте с поредното издание на предаването Пресечна точка, в което този път в навечерието на Цветница ни гостува секретарят на емблематичното, спомням си, че така го представих миналата година, Видинско читалище Цвят, господин Любомир Илиев. Добре дошли! Благодаря, добре заварили! Хубав празник Цветница! Един от най-хубавите пролетни празници, голям християнски празник, вход Господен в Ерусалим, Цветница. Много сме щастливи, че нашето читалище е свързано с този празник. Не само с този, разбира се, но този празник е особено значим за нас, тъй като през 1870 година началото му се турна. Сложено началото на Видинското читалище. На Цветница. В устава, първият устав, който е архивна рядкост, е записано буквално началото ся турна на Цветница 1870. Се изпомням, че в предварителни разговори се пошегувахме, докато хората, християните, православните, всички българи празнуват Цветница, вие в този период най-много работите. Така е. По принцип хората в сферата на културата работят по празници и тогава е най-активният сезон и момент. Това е нашето задължение да... Да се представите на празника си в най-добра светлина, предполагам. Разбира се, и да зарадваме всички останали граждани. Освен това и митрополията ще участва. Да, съвместно ние присъстваме на Светата литургия в катедралния храм за Цветница. След това се включваме в литийното шествие от храма. Малко по-късно ще ви попитам специално за това. Участието ни е много активно на самия ден. Само да ви припомня, уважаеми зрители, съвсем накратко, кратката визитка на нашия събеседник. По образование, както съм споменавал, и професия е икономист, но активното му участие в самодейността и в танцови състави през годините довежда до там, че от края на 1996 вече далечното е избран за секретар на най-голямото в региона читалище, член на управителния съвет на народните читалища в България. И така, гостувахте ни за последен път през ноември, в началото или половината на ноември миналата година. Какво се случи в читалище Цвят през тази изминала половин година? Доста неща се организираха в читалището, много събития представихме. Естествено, тези събития изискват и доста сериозна подготовка, тъй като ние работим с деца и младежи, освен с възрастни. Целта е да активираме тези деца и младежи, които са в нашите школи. Те са любители. Знаем, че работата с любителските състави е по-трудна, тъй като освен професионалното отношение на ръководителите, музикантите, певците, иска се и включване така с цялото сърце и душа на самото дете. То трябва да бъде привлечено към това, което прави, да го прави с любов, да може да изпълнява задачите на своите художествени ръководители, да участва в танците, да участва в концертните програми накрая. Така че есенния и зимния период в читалищата по принцип навсякъде, но в частност при нас се работи много. Той е най-активният. Да, за подготовка на концертните програми. Освен концертите, ние правим и много събития, свързани с гражданското участие, с задоволяване на граждански потребности по различни теми. Имаме литературни салони, на които представяме нови книги, нови автори, представяме и нови неща на познатите ни
творци от Видин и гостуващи от други места. Заниманията в школите, които имат и обучителен процес, продължава активно през зимата, за да могат в края на учебната си година, 31 май, да могат да покажат това, което са усвоили през текущата година. Освен това, ние приемаме покани за участие в различни форуми, фестивали, срещи, така че обгърнати от студа и от зимата, ние сме на топло в читалището и се подготвяме за момента, когато трябва да представим това, което ни е задължение. В това число и цветница, за цветница. Да, цветница влиза. Да си дойде до другата. Да. А продължава ли през тая година интересът на деца и възрастни към съставите и школите в читалищата и какви такива поддържате в момента? Какви съществуват в момента? При нас функционират няколко... За зрителите само да... С извинение, ако ви обиждам с... подозрението, че не знаете, но съставите, те са самодейни, читалищни състави, които под събота за училището, а пък в школите се подготвят деца и извън, как да го нарека, народно творчество или творчество. Да, и така, школите от една страна упражняват образователен процес, там се извършват обучителни дейности. Това е школата по английски език, школата по рисуване, школата по народни танци, школата по народно пеене, школите по пиано, да не пропусна някоя от школите, но в самите школи там се работи с по-малки деца, които, на които им се дава първоначалното умение за работа в последствие в фолклорния ансамбъл. Така че в тези школи те работят ежедневно по учебна програма, учебният процес е непрекъснат в рамките на учебната година от 1 октомври, когато започва при нас учебната година, до 31 май на следващата година. Така че в тези школи непрекъснато се записват деца, доколкото позволяват възможностите на град Видин вече, тъй като всички знаем това, че демографската... Децата намаляват, хората на населението разбира се, намаляват. Много е трудно, но тъй като тези школи имат нормативи, при нас все пак се запълват нормативите и в някои школи кандидатите са повече, отколкото можем да приемем. Има го интереса. Разбира се, интереса го има и аз мисля, че този интерес се поддържа от това, че те са ни традиционни школи, които са много добре познати в града, в които самите родители, в някои случаи вече и баби и дядовци са завършвали тези школи. Те знаят, че обучението в тези школи е сериозно, че дава определени качества, че изгражда в децата умения, че възпитава и много държат да завършат и техните деца тези школи. Оценка ли, приемате ли го като добра оценка това? Ами, за мен е добра оценка, да, защото, например, в школата по английски език имаме много такива примери. Даже обаждат се от вече къде ли не, от различни градове на страната, които си търсят удостоверенията за завършен курс в школата, вероятно им трябват. Така че това, че записват и своите деца в школите е много радостно за нас. Трудно ли се намират преподаватели, специалисти за
поддържане на една такава наистина толкова разнообразна дейност? Работата е доста по-различна от работата в училищата, защото в тези школи първо трябва да се намерят хора, които са всеотдайни в работата си, които не чакат определения час да завърши и да си тръгнат. В много случаи се налага оставане извън работно време, тъй като ние много държим на нашите възпитаници, искаме да удовлетворяваме всякакви техни нужди, даже и подготовка за училищните занимания правим с тях, така че помощта не е строго регламентирана в учебната програма в школата. Тя излиза извън това и според нуждите, естествено, на децата. Трудно се намират преподаватели, особено пък когато ние държим и на високо квалифицираните, тези с добър авторитет в града, хора, които наистина полагат усилия и постигат необходимите резултати. Иначе така само да се отбива номера. Да, да дойде на работа, да си предаде урока и да не се интересува след това какво става. Още повече, че се отнася за работа с деца. Да. Което пък е доста при нас, по-голяма отговорност. Според графика, всеки преподавател идва сутрин и тръгва вечер. А понякога, не знам как да се изразя, вие, да речем така, предлагате школи по еди какво. И това, което предлагате, то трябва да се среща с интереса на родители, баби, дядовци и техните деца. Понякога то е, ако пропуснете нещо, има ли такъв случай, ако пропуснете нещо да предложите, а пък да научите, че имат един такъв интерес, може ли да промените, примерно, програмата си, да намерите в тая област, която вие не предлагате? Случват ли да, са такива неща? Гъвкави сме в това отношение, но все пак в рамките на учебната година няма това как не да може, се промени. Това не може да се случи. Естествено, че това е и част от историята на читалището. Всички знаем, че в далечните години, когато се сформирало гражданското общество и нуждата от култура и себеизява, читалището е подпомагало чрез образуване на различни културни клубове своите съграждани. Изглеждало по различен начин, оптимизирало функциите си. До известна степен да, но същността, основата се е запазила и днес. По този начин са възникнали почти всички, на 90% всички културни институти в нашия град. Аз би казал 100, но така че читалището е място, където струваме се, че миналия път говорихме, да, за това, че читалището е мястото и не случайно някои го наричат средище, където група граждани могат да дойдат, събрани с своите интереси, да организират определена дейност и да се занимават с това нещо. И да удовлетворят своите потребности, което сигурно е в основата. Поддържате ли традицията да гостувате на фестивали, форуми, прояви зад граница? Зад граница, да, разбира се. Но тъй като пътуването зад граница изисква и финансово осигуряване, напоследък това нещо е проблемно при нас, тъй като нашите школи са платени,
Тоест, всяко дете, за да участва в определена школа, той заплаща месечна такса. И това е било още от основаване на читалището, т.е. не е наложено последните години, не е, да, пазарна икономика. Просто винаги са се събирали такси. Тези такси се използват единствено и само за развитие на тази школа и тази дейност. Те са минимални, символични, но самия факт, че са платени, носи определена отговорност от страна на тези, които са се записали. Участието и пътуванията зад граница така костват доста средства. Ние се опитваме чрез дарители да набираме по някой път чрез общината, някой път от наши собствени средства от дейността. Но напоследък, последните години, пътуваме преди всичко на собствена издръжка и на по-близки дестинации. А тук в страната? В страната, в областта имаме, да, участие. В Белоградчик, в Грамада. Зависи от поканите. А как читалището участва в събитията, посетени на празници, във на общоградските събития и в културния живот на града като цяло? В културния живот на града ние се вписваме с нашата собствена културна програма, която се приема в началото на годината. Освен това, ние участваме и в общи концерти и събития, организирани от общината, организирани от Виденска митрополия, по покани на различни училища за техни празници. Така че, когато сме поканени за участие в събитие, никога не сме отказвали. Предстоят и в близките няколко седмици такива участия. Така че читалището, когато се включва в един такъв празник, било общоградски или пък ведомствен, читалището винаги създава малко по-различна атмосфера и по-празнична, тъй като нашата програма е интересна, особено фолклорната част. Така че включваме се много активно. Вие споменахте, но припомнете, на колко години става читалище Цвят на тази Цветница? И точно от тогава ли е той започнал да съществува така изведнъж? Записано е в устава, началото се турна на Цветница и толкова. Нещо преди? Има ли някаква история преди началото? Разбира се, че има и тя някакво начало преди началото. Е много интересна. За съжаление, малко е позната. Може би не се е говорило за това предишните години. Не се е обръщало такова внимание, но всички знаем, че е нормално едно нещо, когато се регистрира официално, то да има прелюдия, един предходен период. Те има количествени натрупвания. Да, може би някаква необходимост от създаване на такова нещо. Естествено и във Видин е било така. Нашето читалище официално на тази Цветница навършва 149 години. До година ще празнуваме един голям юбилей, 150 години от основаването. Но преди самото официално регистриране, регистриране на устава на това читалище, което е станало на 25 март 1870 година, този момент също е интересен, тъй като тази година двата големи християнски празника Благовещение и Цветница съвпадат. Един е подвижен, другия постоянен. 25 март, тогава
хората на Видин са празнували и двата празника, но притурили още един празник, това е основаването на собствено читалище. Времето е било все още османския период, османската държава, тогава всички институции са били османски, единствено читалището е било освен църквата, разбира се, да. Изключвам този факт, но като гражданска организация единствено читалището е било чисто българско. И даже така е записано в първия устав, че във Видин се открива българско народно читалище. Не случайно е подчертан този факт. Доста години преди 1870-та има податки за 63-та, за 61-та и това са факти от вестниците, които са се изписвали тогава. Това не е просто легенда. Се е заговорило за събиране на група хора, които са се обособили в един такъв клуб, където са чели предимно вестници. По това време вестникът е бил интересно нещо, който е предоставял всякаква информация. То с него се започва и с него се е свършвало. Разбира се. И даже мястото, където са се събирали тези хора, също не е случайно. Това е в двора на катедралния храм. Имало една малка постройка, дървена, с три помещения. И там са се събирали грамотните по това време видинчани, които, на някои от които са чели на глас новините от вестника. По този начин, събирайки се в групи, те не само, че са се информирали за събитията и в България, и по света, но те са имали нужда да разширят своя мироглед, да се запознават и с други неща, постепенно навлизат книгите, поръчват се книги, които също са били четени така на всеослушание от грамотните видинчани и лека по лека, по примера на Лом и Шумен, които вече са регистрирали читалища и във Видин се основава официално читалището. Нарекли са го Цвят заради празника Цветница. За мен това е едно много хубаво попадение. Попадение, и, за където. Да, доста устойчиво във времето. Други ден е само след 3 дни. Да, е Цветница. Как се отбелязал този патронен празник на читалището в годините, десетилетията назад? Има ли... В първите години задължително след отпуск на служба на църква. Всички са присъствали на литургията, която знаем, че Светница е винаги в неделя. На света литургия, след приключване, те са се премествали в тези помещения и там са празнували, както се казва, почти в семейна среда този празник. Продължавали са след църковния празник. В периода след 44-та година в читалището са се правили вече концерти, които са били планирани концерти, различно на различни дати. След 90-та година вече пък ние дадахме малко друг вид на това празнуване, т.е. освен, че посещаваме Светата литургия, ние правим и литийно шествие, което води хората от църквата на мястото, където изнасяме празничния концерт. И в този празничен концерт участват всички школи и състави,
които работят в читалище. Добре, но това ще бъде на Цветница, на предстоящата след два дни, изчисли ги най-после, докато вие говорихте, че това ще стане след два дни на в неделя на Цветница. Какво се случи тази седмица? Имаш ли нещо предшестващо? Да, пак по традиция ние организираме такива събития, които предпразнично, които да доведат до кулминацията, самия ден Цветница. Да, вие казахте вече кулминацията. Да. Организирахме един литературен салон, който от няколко години се нарича Цветен. В този литературен салон каним видински поети и поети от град Белоградчик, които да представят своите творби. Издадахте вестник, да кажа, за зрителите, който се разпространява безплатно, да, за които не са се докоснали до него. Вестник Жар. В него включихме творби на тези поети, които са от литературния салон. Така че организирахме едно събитие за пишещите граждани, тези, които обичат литературата, писаното слово, които се наслаждават на поезията. След това организирахме един музикален салон и той беше първи по рода си в нашето читалище. За първи път го открихме. Много интересен салон, който е насочен към класическата музика. В него участвах смесен хор Видин, Людмила Петрова, цигуларка от симфонията Видин, Албена Лисова, музикален педагог и преподавател по пиано, и възпитаници от школата по пиано. Самия салон се водеше от Албена Лисова и така, мисля, че добро начало сложихме, беше много успешно. На 17-ти организирахме представяне на сборника вчера за Виденски митрополит Неофит. Една личност, която има много, изключително много заслуги за нашия град. И е безспорно в Виден, с безспорен авторитет. Да, чие е издание това? Кой го издава? Сборникът го издава Фундация Постижения. Тази фундация е собственост на родственица на дядо Неофит. Казва се Виктория Караабова Стоянова. И благодарение на нея, която е и съставител на сборника, се представи живота, делото, заслугите на дядо Неофит не само към Видин, но и към цялата страна. Към цялата страна. Какво предстои през тази? Ще отпразнувате, празника ще мине. Да, след Светница ние продължаваме. Какво предстои през пролетта и пък и лятото, защото... Да. Предстои ни да приключим учебната година. Както споменах, в края ние организираме събития за всяка школа. Отделно от това правим един общ годишен концерт края на месец май. И след този годишен концерт ще организираме поредния международен фолклорен фестивал «Танци край Дунава», който фестивал го организирахме за първи път през 1997 година, а тази година е 11-то издание на фестивала. Това, участвате ли в този фестивал в Белоградчик, който се провежда от Тимок до Искър? От Тимок до Искър. Да. Това са регионални фестивали с автентичен характер. Да. Той, както нашият дунавски
ритми, който го правим на две години. В тези фестивали каним само автентични групи, певчески, танцови, групи за народни обичаи, индивидуални изпълнители, но това е насочено към автентичния фолклор. Запазване, съхраняване, разпространяване. Разкажете малко повече за събитията, с които ще отбележите приключването на тази учебна година. Казахте в края на май, нали така? Да. Но в читалището. И другото, какво целите да покажете с този годишен концерт, с изявите на децата от различните школи? Ами, няколко неща. Цветен ли ще този годишен концерт? Разбира се, както всичките ни наши концерти. В края на учебната година всяка школа и всеки клас, който е работил през годината, прави своето финално представяне. Школата по рисуване ще има изложба. Школата по пиано с двата класа ще има продукция, така наречен представяне пред родителите. Пред публиката. Да, и пред граждани, които проявяват интерес. Школата по народни танци също прави един годишен концерт вътре в школата си, в репетиционната зала. Школата по народно пеене ще направи още едно шарено котле, т.е. годишен концерт продукция. След тези индивидуални концерти на различните школи, ще организираме този годишен концерт, който включва всички състави. В него показваме новите неща, които са се научили през годината, естествено и стари произведения. Така че това е едно вълнуващо събитие за участниците. Тръпка, бих казал и надпревара между школите и наистина се превръща в така, освен празник, но и едно хубаво градско тържество. Емоция за родители, за баби, дядовци. Да, и за самите изпълнители. А къде предвиждате ли още рано да... По традиция го правим на открито, на откритата сцена. Надяваме се тази ако година... Ако позволява да стане, времето. Да, и времето. Нещо друго да сме пропуснали. Това, че имаме покани вече за участие в Румъния, в Дробета Турно Северин на техен фестивал. Ще участваме в фестивала на село Антимово през началото на май месец. За друго не се сещам в момента. Ами, много благодаря за този разговор. Една наистина хубава пестроцветна цветница. Благодаря. Патронният празник на читалище Цвят. Ако ми позволите да се обърна към нашите членове, към нашите приятели от читалище Цвят, към всички граждани, бих искал да ви поздравя с настъпващия празник Цветница, вход Господен в Йерусалим. Това е празник на нашето видинско читалище. През него са минали много хора. Почти всеки се е докоснал до читалище Цвят. Вярвам, че всеки, който е прекрачал прага на читалището, винаги ще си спомня за това читалище и винаги ще си спомня за нещата, които е преживял там. Това е едно средище на наистина на българския дух, защото ние се занимаваме единствено с българската култура, стремим се да я развиваме, да внасяме нови неща, да я модернизираме, да я осъвременяваме, така че, както и нашите предшественици преди 149 години са искали да
направят нещо красиво и трайно, по всяка вероятност са успели. След като ни има и днес, надявам се да продължим и далечно бъдеще. И така, какво казахте преди малко? 149 години до довек и половина на година. Да, това е краткосрочната програма. Надявам се да продължаваме и повече. Много благодаря ви. Пожелавам едни хубави и емоции, запомнящи се благодаря през времето за това участие. На вас, уважаеми зрители, ще ви кажа, че бяхте с поредното издание на предаването Пресечна точка на телевизия Видин, чието повторение можете да гледате утре и в неделя от 12.30 часа, а пълният му видеозапис ще бъде качен и в сайта 44paralel.com. Очаквайте ни на Велики четвъртък от 9.15 часа вечерта в ефира на телевизия Видин. Весела и пъстра цветница ви пожелавам!